Един лек въздушен тест на самоделния апарат. 1 стотинка. Двадесет, 21, 22, 23, пак го чува горе-долу. 50 стотинки. 37. 27. 5 стотинки. От 30 някъде. 1 лев. Тридесет и три. 10 лева български. 36 някъде. Гвозди за дискриминация. Няма гвозди. Клещи също. Капачка. Ще позавъртя само малко. Шестдесет и 5 сантиметра. Така, апаратът е правен от брат ми по схема на Адмирал. И ето самия апарат. Дискриминация, граунд баланс, звук на силата и трешхолд. Има си и за проверка на батерия. Задържаме и батерията почти не е мръднала. Включване и изключване. Вкаране в кутия. Много добра машинка. Благодаря.